Но София е един град, в който последните артефакти, които се откриват в центъра на София, доказват, че това е един наслояван град на, в епохите, в времето. И мисля, че има не само какво се види, а и съвремието има своето място и съвременната култура, която днес се създава в този град, би могла да бъде един притегателен център за цяла Европа. Аз я харесвам София, защото когато се заседа малко по-дълго, да речем, в Българево, откъдето съм на морето, в тази тишина на Българево и шум повече на вятър и вълни, започва обаче да ми липсва шума на, на улицата, шума на трамваите, шума на, на незабелязващите те хора и това е много хубаво. Значи, много по-лесно можеш да потънеш в шума на, на незабелязващите ти хора, отколкото да запотънеш в шума на, на тишината. Защото тук има динамика, има действие, има работа, има целенасоченост. Има осмислене на, на шума. Има осмислене на шума.